Здрасти! Добро утро! Аз съм Марик, за това е моят видеодневник и днес е ден номер 7 от 21-дневното предизвикателство, което организирах. 21 дни, Сурия на Маскар, времето е уникално, в момента слънцето е изгряло и реших да запиша това видео, за да мога да се насладя на слънчевите лъчи, освен че ще поканя слънцето в тялото си чрез изпълнение на слънчев поздрав, просто използвам и природата и това, че е изгряло слънце, че е топличко, приятно в момента, много ме зарежда. И така, вчера направих 14 рунди, 28 слънчеви поздрава и 336 йога асани. Не ще видя дали няма да увелича бройката, просто ще видя как тече енергията ми. В момента е 7:30 сутринта. Аз съм на балкона, на чист въздух, доколкото може да е чист въздуха в София. Но усещането, изпълнявайки йога навън, е доста по-различно. Така че нека да започваме да не губим време. Правих 15 рунда, 30 слънчеви поздрава или 360 йога асани, като между другото накрая, още съм задъхана, накрая последния рунд, 15-я рунд ми беше много труден и
много се чудя дали да го направи или не, но го направих, така че няколко дни сега имам преднина и ще карам с по 15 лева, за да затвърдя това, тази цифра, след което увеличавам на 16, но просто на мен от номер 15 ми беше след 2-3 дни и така че имам доста време да поработя върху 15 слънчеви поздрава. Аз желая успех на всички, които се включиха в предизвикателството и които изпълняват своя слънчев поздрав. Казах, че не трябва да има насилие, да се съобразяваме с броя повторения. Желая успех! Бъдете здрави, усмихнати и щастливи! Изпълнени с много позитивна енергия и поканете слънцето в живота си. Намасте и благодаря!